večer dovolíme, já vám vyčtí po srdnách, pohledu. Molím tě, že mě rozvodíš, že mi patří, že mi pomáháš. Molím tě za tvoje blagodárství, za tvoje zvršitelní, za tvoje miasto. Господи, прости ни, каквото са греши, които представят седмица и през тия дни. Молим те, Господи, бъди с нас сега и ръководи ни. Дай ни Твоето Слово да се запечатва в сърцата ни. Амин. Да има жажда за Твоето Слово, жажда за Твоето откровение. Господи, слава да бъде нивите Ти. Молим те за нашите близки, родини, приятели, брати и сестри по дух и по вяра, които са отеснени, които са болни, благодарим Ти за изцелените, благодарим Ти за тези, които имат подобрение, благодарим Ти за тия, които съвършено си ги изцелил, молим Ти отново и отново за всички уния, които в момента са болничните лекла, болни по домовете. Укрепи ги, насърчи ги, изцели ги, най-вече прости греховете ни и спаси душите ни, Господи. Амин. Виждаме, че последно време изпълняват се Твоите предупреждения, че ще има бедствия по цялата земя, че силите небесни ще се разплатят, че стават катаклизми в цял свят. Молим те, да ухвалиш и страната ни и града, в който живеем, от подобни катаклизми, от катастрофални земетресения, наводнения, урагани. Много помогни на този народ да дойдат до покаяние повече хора, да се обърнат в мнозина. Ето има и телевизии, проповедници по евангелски църкви, православни, католически църкви, но за съжаление, съжаляваме, Господи, че нашия народ е обезверен поради масираната агитация на атеистите през тия 50 години. Ние те молим, Господи, да се смириш над немощните, над сираците, над гновиците, над сиромасите, които викат към Тебе. Да, Господи. Молим Те да опазиш житото, нивите, работата на тия Твои люди, които са работили с вяра и са викали и са казвали, ние садим Ти направи да порасне и да израсне и го опази, да го събереме и да го употребяваме за благодарни сърца. Амин. Господи, и нашите брати и сестри, християни, които пътуват по въздуха, по море, по сушата, по суша, пази ги от пътно-транспортни происшествия, аварии, катастрофи, пази ги от бедствия, слава да бъде нивите Ти. Молим Те за директор ръководство на това наше събрание, молим Те за отговори на просбите и молитвите, които отправяме към Себе, Отче, Свят и праведни за насърчаване, за укрепване, за утешаване, за изцеляване, за спасяване на душите и телата на нашите брати и сестри, които са болни, които са в отеснение. Да, Господи. Молим Те за пълно и съвършено изцеление. На Вили Стоянова. Амин. Да, Господи. На Мария Иванова. Амин. Да, Господи. На сестра Пенка, на сестра Пенка, на брат Димитър. Амин. И другите, които са болни. На Мария в Ямболско. На Елена, за Олена, за всички уния, които са в тежко състояние, за Мирослав в Германия, за Крум в Чехия, Господи помилвай ги, подари им живот, удължи годините на земни живот и цели делата и душите им. Слава да бъде името Ти, дай ни благодар за хваление, за молитва, за говорене, за слушане, и за изпълнение на Твоите заповеди, за да не бъдем забравливи, слушатели, но внимателни изпълнители на Словото Ти.
за да имаме добър успех, където и да отидем. Поклон от святото ти име, свята Троица, един Бог в три лица. Амин. Със тъди Ваня, дето беше в кома, какво стана? Тя дали гледа от комата, Ваня? Една Ваня в кома. Отдавна не сме се молили за нея. Не позна, коя беше тази Ваня? Еми, в кома беше, не знам. Както иде? Не знам, аз знам за... Герасим беше 38 дена в кома. Да, това, ама след това ние се молим. След това забравил. Нещо. За Ваня. Нещо. В кома. Некои ни е казал да се помолим с той Ваня. Мария, Мария. А? Мария. Тази избялата коса, Мария, тя я предлагаш. Марчето, дете беше брата. Да. Кой? Марчето. Янчева, Мария Янчева. Тя я предлагаше тази жена. Трябва да я питаме. Марчето, ами? Да. Марчето, да. А, почина, почина. Почина ли? Тя от Търговище. Тя беше от Търговище. Жалко. Почина. Душушка ти окръжена, ти на Бога се предай. Скърбите си и блажена, сам на Него уповай. Помете се, ти съм я. Oh, I don't know.
653, кой го правил? Кой го правил е цветяло? Кой го правил е цветяло? Yeah.
Но като дойда, ще намеря ли вяра? 6-9-6 пяли ли сме? 6-9-6. 6-9-6. Господ е пастир мой. Да не сме така скоро. Господ е пастир мой, няма да се убоя, нежно ме води той, като баща. Зелени долини, приплавните води, само толява той, чаждата ми. Това е моят пастир, няма друг.
И това трябва да го, да го помним. Той ми е пастир, он ми е пастир и после Оле, нашия пастир. И изобщо не е редно да се наричат пастири, защото пастир какво значи? Овчар. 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 Ама овчара познава всяка овца. Превръзва я, носи я, пази от лоците. Като отидеш при това пастир, той вика, ти кой беше? Ти кой беше, откъде си? Ако е бедно, надзор има пастир. Ами добре, много е песни, ама Димчо, това е Ерусалим, знаеш ли я, бе? Не. 676. Не. Не. Защото някой беше сънувал да я пееме тази песен. Ама, поне да я прочетем. Поне да я прочетем. 606. Аз виждам във видение града Ерусалим, облечен в чудна слава и блясък несравним. С улици от злато, с бисерни врати, поискаш ли да дойдеш в този град и ти, где славен мир даряват Спасителят любим. Ерусалим, Ерусалим, кристален град мечта, символ на блаженство вечно, на тайна красота. Аз виждам в престола на Господа Христа и ангели светли да пеят песента на Агнеца, Спасителя понесъл грехове на всичките човеки от всички векове. От слънце няма нужда там, Христос е светлина, Йерусалим, Йерусалим, кристален град мечта. Тече спокойно през града реката на живот. До нея на дърво прекрасно зрее сочен плод. Народите от цели свят в този чуден град донасят славните неща на своя труд богат. Ах, как очаквам, сетни миг да чуя глад блажен. Ела, мой сине, у дома да бъдеш вечно с мен. О, няма да желая ответ на моите мечти. Йерусалим, Йерусалим, ти светъл като ден. Към тебе моята песен днес възторжено лети. Амин. Амин. Явно, става дума за небесния Йерусалим. Йерусалим, да. Небесния. Ами тогава 701. Аз съм чул за града в небе. Е, има връзка. Аз съм чул за града в небето, там вече за земни простори. Няма нощи, а слънце до свети. Сам Исус осветя. Hallelujah.
бехме при майката на стара Калинка, макар че е много тежко състояние, тя си е взимала Богом с всички приятелки, подготвила се, изпълнила греховете си, молихме се и усетихме голямо присъствие и помазание, не знаем какво става, но трябва да ви кажа същата история във всеки дом. Във всеки дом на Критер. Един чувал с книги, в които е наскърбен нашия Господ. Един чувал взима една книга, отваря и казва: пророк Яков не знаеше, че неговия роден брат Исус е Месият. Това зло идва от Америка и затова ви моля, огледайте си библиотеките, защото това са... А и сестрите му не знаеха. И сестрите на Исус, родните му сестри не знаеха, че той е Месият. Това се разпространява умишлено. Разберете го, умишлено. Това е работа на антихристите и затова огледайте домовете си и свърлете ги тия бухтоци, изгорете ги. Изгорете ги, не ги разнасяйте. Също. Нали, аз съм ги уважавал, старостилците, те са християни, като вярваме, че спават стария стил. Вярват, че вместо на 25 декември Исус се родил на 6 януари. Както беше стария стил. Но, като почнеш да им четеш книгите, вътре окултизъм. Вътре окултизъм. Една жена слиза от влака, слиза с нея един войник и си говорят в тъмното и той си отива и тази жена на другия ден среща майка му и казва: ама ти имаш гости, нали? Да, бе, какви гости, бе? С нощи, нали? И вика: синът се прибра. Какъв синове бе? Синове преди 6 месеца е убит на фронта. И това се свидетелства като чудо. Това е жив окултизъм. И учи хората да викат духови. И няколко такива други примери. Един посещава Атон, отива преди един старец и казва: ами преди един час, вика, аз поговорих с еди кой си монах. Теопил и беше къл вече. И старецът му каже: как ще говори с него, бе? Той преди 6 месеца почина, бе. Но как е почела, бе? Ние надолу си говорихме с него. Това са свидетелства на тия старостилци. Нямам нищо против да си празнуват 6 януари. Ама това си е жив окултизъм. И учат хората на тия чудеса, че утре ще почне да си говорят с умрелите. А какво пише Божието Слово? Да се не намира такъв между вас, който говори с умрените. Да се не намира такъв. И пълно с такива книги. Нали, ясен и той колко книги е занесал, Бог да ги помила тия хора. Нямат нищо против тия. Те са руснаци, нали? Там. Княже Бол, има още един епископ, много плоскодумен, как се казва, че ако го сещаш ти, епископ, има такъв манастир на старотилци. Затова моля ви се, очистете къщите си, очистете, това е проклятие, да ти седи, майка е болна и на главата и библиотеката, апостол Яков не вярваше, че неговия роден брат е Месията. И свърлете го това нещо от къщите. Ама от евангелските църкви ми ги ема. Нема евангелски, нема православни. Що ме лъжа и свърлете го от дома си. Нека да се молим и сега се там, на тая Калинка. Какво стана с майка и дума. Казах и да ми се обади, ето ли ми това. Ако е добре да се обади, ако не е добре, файн да се обади. Знаме какво да правим.
Папил как е? Кръста как е? Добре ли? Вчера... Вчера има много силни болки, но докато вървах към болницата, дъждът не паля, дъжда. Само под душ съм бил с ризата и къси. И той е очистил, уйдмил ли? От страса ли открито? За пръв път така се почувствах по-слободно, така да това е било. Но има още много да се те първа да прави. Но все пак това си Божие чудо и беше и така... Може там не е. Там не е. Още много слове. От аллергия. Това е неврологично. От на родените. Правата или? Алергията мина ли? Не мина лоши. Първо послание на Светия апостол Павел до Тимотея, глава 6. Ония, които са под робско иго, да читат господарите си достойни за всякаква почит, за да се не хули името Божие и учението. Ония пък, които имат господари и повярвали, да не се отнасят към тях небрежно, задето са братя, а с по-голямо усърдие да им слугуват, понеже те, които получават техните услуги, са верни и възлюбени, да и получавай и увещавай. Който получава инак и не върви по здравите думи на Господа нашего Исуса Христа и на учението на благочестието, то е помрачен от гордост. Нищо не знае и е болен за празни разискване и словопрения, от които произлизат завист, разпри, хули, лукави подозрения. Зловредни препирни между човеци, които имат развратен ум, лишени са от истината и мислят, че благочестието служи за печалба. Бягай от такива. Голяма печалба е да бъде човек благочестив и доволен от себе си. Понеже нищо не сме донесли на света, явно е, че не ще можем нищо да изнесем. Като имаме прехрана и облекло, нека с това бъдеме доволни. А ония, които искат да се обогатяват, падат в изкушения, в примка и в много безразсъдни и вредни похоти, които потопяват човеците в провала и погибел. Защото корен на всички злини е сребролюбието, на което, предавайки се, някой се отклониха от вярата и си навлякоха много мъки. Но ти, човече Божий, бягай от тия неща и стреми се към правда, благочестие, вяра, любов, търпение и кръв. Подвизавай се в добрия подвиг на вярата, дръж се в вечния живот, за който ти биде и повикан и изповедан. Доброто изповедание пред много свидетели. Наръчвам ти пред Бога, който всичко живо твори, и пред Исуса Христа, който за свидетелство от доброто изповедание пред Понтия Пилата, да пазиш заповедта чиста, безукорна, дори до явяването на Господа нашего Исуса Христа, което, кога му дойде време, ще открие блажения и едничък, властител, цар на царете и Господ на господарите, който е едничък, безсмъртен и живее в непристъпна светлина, когато никой човечество не е видял, нито може да види. Не му чест и владичество в веки. Амин. Наръчай на богатите в този свят да не мислят високо за себе си, нито да се надяват на непостоянното богатство, а на живия Бог, който ни дава всичко в изобилие да наслада, да вършат добро, да богатеят с добри дела, да бъдат щедри и общителни, като по този начин си събират съкровище, добра основа за бъдещето, за да постигнат вечен живот. О, Тимотее, пази онова, що ти е предадено, и се отвръщай от скверното празнодумство,
и от възраженията на лъжовната наука, с която като се занимават някои, се отклониха от вярата. Благодата да бъде с тебе. Амин. Амин. Да. Може да седне се. Сега нямаме робско иго, нали? Имало е по това време хората са и роби, имали са господари, да читат господарите си достойни за почет и да не се кори името Божие в учение. Ония пък, които имат господари повярвали, да се не отнасят с тях непрежно. Тук ние говорим, може да имаме началници повярвали и да се отнасяме небрежно към тях и да се перчиме пред началниците за това, че ние сме вярващи. Нали, трябва да ги уважаваме и то с бойна почет и аз трябва да ви кажа, че аз съм ви изпитал това. В бригадата, която ръководих, имахме двама вярващи братя, които, когато им каза нещо да направят, е по-прът да се пазарят с мен. Докато другите невярващите, като им каза направи това и той веднага почва да го правя, то чакане, защо на мене ми казва, що да го направя? Защото ти можеш да го направиш. Преценявам, че ти можеш да го направиш. И съм усещал това чувство, пренебрежение към мене за това, че сме братя. А трябва да бъде точно обратно. Той, вярващият човек, трябва бързо да изпълнява това, което му казва, да бъде за пример на другите. Ето, виж как това се старае да работи. Защо ме чака сега да видим? Няма какво да видим, ти можеш да го направиш. Няма се работи на човек. Аз съм го усещал от това пренебрежение, но чувство, че щом сме братя и сестри, нали, ние сме братя и сестри в църквата, но там в работата трябва да си гледаш работа. От мен се изисква това столче да бъде направено. Ти си дошъл да работиш и трябва ти да го изработиш, иначе няма заплата. Нали, сигурно те мисли за конкурент за това. И после, като ги, като ни, нали, и аз им казвах, ще ни пръснат ние трима души. Почваме да работим, те дойдат по мен и почват да философстват и да говорим, нали, да си говорим за вярата. Нямам нищо против. Нали. Обаче ни забелезаха, веднага ни забелезаха, докладваха на висшестоящите и веднага ни разделиха на три цеха. Един е там и после ми се оплакват. Ти ли ни пръсна там? Не съм ви пръснал аз. Вие си се пръснахте. Защо? Защото не ме слушахте. И мен не съм се оплаквал от тях. Искал съм да останат при мен. Но от друга страна пък мисля, че е по-добре, по-добре да бъдем пръснати. Един в тая бригада, един в другата бригада, един в третата бригада. А не като Лазар ми предлага, вика, брат Петре, дай да се събереме, да си продадем апартаментите, да купим едно село, вика там, и да съберем само християни. Ама то в Италия го има това, християнски общини. Ама какво като го има, нали Господ каза, идете по света и проповядвайте Евангелието на тези. И какво ще правим там? Ще почваме да скараме, кой е по-праведен. Да се изолираме обратно. Да се изолираме. Той като Висарион мисли, Висарион, нали? Той така... Еми, Висарион. Какъв е Висарион, е лъже пророк и лъже учител? Да, да, ама той така, нали, ги събира. Той е направил село в Сибир, там и простия български народ продава си апартамента и отива там в Сибир. И после, оле, дей, какво стана сме. И тук, като дойде, Марето го е видял и го е чула, може да каже какво... Некво момче му отзвам, а ти ли си Христос, бе? Ти ли беше разпаднат на кръста? Ти ли възкръсна? Не съм, е какъв Христос си тогава? Щом не си възкръснал, какъв Христос? А, преродил се, преродил се. Да, той е по-прераснен. И така, братя, ако имате началници, вярващи, уважавайте ги и помагайте им. Така е и в работата, така е и в предприятието, така и в учреждението, така и в
политиката, ако искате, ако има вярваш християнин, ама ако имаш вярваш християнин, който поддържа нечестивите, той се отклонил. А защо се отклонил? Ами сигурно за това, което пише по-надолу, за гнусната печалба. И ако това правят някои, ще получат по-голямо усърдие в това слугуване, понеже като получават техните услуги, ще бъдат обявени за верни. И затова трябва да помагаме на нашите вярващи началници. И който получава по друг начин, не върви по здравите думи на Господа Исуса Христа. Защо? Защото е помърчен от гордост. Нищо не знае и е болен за празни разисквания и словопрения, от които произлизат завист, разпри, хули, лукави подозрения. Ето, има маса хора, които са вярващи, но единствената им задача е да се събират и да се препират и да търсят начини да се оборват в спорове. И аз съм ви разказал, той е в пример с Христо Власев, Бог да го прости, той е покойник, мой добър приятел. Една вечер спорихме дълго време на спирката на халите и накрая той казва: на тебе Господ ти говори на сън, моли се на Бога и попитай: Господи, аз ли съм прав или Христо е прав? И ще видиш, вика, че Господ ще ти каже, че аз съм прав. Обаче аз бех твърдо убеден, че аз съм прав. И се помолих. И нямаше нужда да чакам Господ да ми говори на сън, защото ми проговори веднага. Господ ти каза: нито ти си прав, нито Христо е прав. Щом се препирате, и двамата не сте прави. И двамата не сте прави. Може да цитирате точни цитати от Словото. Щом се карате двамата, какво означава? Ама тук пише така, а другия взима друг стих от друго место, ама па тук пишеме така, а па тук па така. И, нали, този не ви го, нали, не го прославям като патриарх Кирил, пише в неговите книги там Път Господен, че много често омразата се явява от ревностните християни. Дявол успява да вкара омраза в ревностните християни, не в немърливите. Защото от ревност за най-правото вероисповедание почват да пропадат омраза към другите. А това ли иска Господ? Да мразим и другите християни. И ние го виждаме. И по телевизия виждаме ги по проповедите. Ние сме прави. Само ние, слушаш, до някъде, ония протестантски дворища, ония, нали, идолски събрания на православните, не знам какви е такива изказвания, където не си дават сметка тия, които ги изговарят с поговорни. Не си дават сметка какво говорят. Протестантско дворище, на което присъства Господ Исус Христос, на което присъства Святия Дух. И той, който го говори, уважаемия митрополит, не си дава сметки по говори. И затова оттам произлизат тия бъркотии, защото от гордост първо започва. Хората, които се препират, са помрачени от гордост. Омрачени, те вече казват: ние всичко знаем, ние имаме всичко, ние имаме дарби, ние имаме това, ние имаме това, ние имаме едно, две къщенета, не знам какви, първо, второ къщене, като деца и като възрастни. И се възгордяват и започват, и се разболяват, и започват да се препират и да разискват словопрения,
И от всичко това произлиза разпри, хули, лукави, подозрени, зловредни препирни, които имат развратен ум, лишени се от истината и мислят, че благочестието служи за печалба. Бягай от такива. Има такава пословица в Америка. Искаш ли да станеш милиардер, стани евангелски пастор. Вярно. Искаш ли да станеш милиардер, стани евангелски пастор. Какво значи? Алци да гнуста печалба. Няма нищо против, нали, да бъдат богати, да разполагат с пари, да правят училища. И по-натем, голяма печалба е човек да бъде благочестив и доволен от себе. Това, което е. Това, което е. Нали, слушал съм проповеди, човек не трябва да бъде доволен от себе си, той винаги трябва да ти е. Тарая да върви по-нагоре, по-нагоре, нали, да се изкачва, да се доближава до съвършенство и така нататък. Но тук пише, че пък той, който е доволен от себе си и благодари на Бога, че има храна, че има облекло, че е здрав, че, нали, може да ходи и благодари на Бога, това се счита за голема печалба. Голема печал, понеже нищо не сме донести на света, явно е, че не можем и нищо да изнесем. Не мога да ви кажа кой беше, но един от големите милиардери в Америка, може би вие знаете, е пожелал, след като той почине, да не му слагат така ръцете, а да ги държат така, над ковчег. За да видят хората, че милиардера не отнася милиардите със себе си в гроб. Това го е пожелали и те си го направят. Александър Македонски също го е пожелал. Еми, и Македонски е, и не само той. Нищо не можем да изнесем от този свят. Като имаме прехраната и облеклото, нека с това бъдем доволни. Имаме прехрана, имаме облекло, имаме постол, благодарим ти Господ. А ония, които искат да се обогатяват, падат в изкушение, принцип и в много безразсъдни и вредни походи, които потопяват човечеството и провала и погибел. Много хора искат да се обогатяват, но как? Взимат кредити и после затъват, нали? Сестра Цецка, какво става с кредитите на този? Оправили ли се с кредитите? Не. Не. Вижте какво се получава. А колко пъти тук съм говорил аз от Амоза. Който взима кредит, става слуга на кредитор. Който взима заем, става слуга на заем от давеца. Пише го в Притчи на още едно место. Значи на две места го пише в Библията. Християнина не трябва да взима заеми. Ако взима заеми, да си направи сметка дали може да ги върне. Ако не може, става роб. Заробва се и много хора по-натам, нали, обяснява автора на Библията, са загубили живота си, загубили си смисъла на живота си с тия заеми. Но банките предлагат безлихвен заем с нищожен лих, заем и така нататък, и хората взимат много бързо. Един брат ми се обажда от Германия, братете, аз имах 4000 евро заем, да ги връщам ли? Викаме, къде ще си скриеш? Ама ти знаеш, че тук имаме гърци, вика, работиме в някаква строителна. Те взимат масово, вика, кредит и нищо не връщат. И после гърците ги оправят някакси. България дали ще ни оправят? Викам, ще те оправят, ще те пратят за хората, като си върнеш парите и ще питаш защо си там. И може, защо си вземал 4000 евро, за какво са? И ми е така, да си купа кола, да си живея по-спокойно. Ами живей си, ама си стегай и ги връщай. Стегай ги. И защо ме питаш мене?
Та после, като те вкарат за тоя, да кажа, Петър Велев ми каза да не ги връщам. Защото гърците взимали заеми и не ги връщали. Не знам дали е така в Гърция. Трябва да го питаме тоя. Ради? Ради на Иванка. Не, не е възможно. Гърците са много стриктни, не е възможно. Не вярвам аз да е, не вършам. Те такива закони имат, че просто особено... Защото корен на всички злини в някои протестантски преводи е на много злини, но тук пише на всички злини, е сребролюбието, на което предавайки се някои се отклониха от вярата и си наблякоха много маки. Тук трябва да отбележим, че има хора богати, които не са сребролюбни. Но има хора бедни, много бедни, които са страшно сребролюбиви. Има хора, които са наследили богатство от деди, прадеди, нали, от бащи, от семейството. И не са сребролюбиви, не са толкова привързани към пари. Нали, казвал съм и този пример, може някой да не го е чул, да ви го припомня. На Бачо Кирови беше един мъж, с укъсани обувки, петите му отвънка, може и Панчо да го е виждал. И ние с брат Цето отпрехме на вратата и му казваме, искаш ли да дойдеш с наш върцун, да ти купим едни чорапи, едни обувки, една дреха. 100 минус 15 градуса той по една скъсана риза, такава и едно лодече и така се спил на вратата. Да ти купим една дреха, една риза, една панела, да те облечем. Да той се знат, да те облечем. А той не ми. Абе, вие имате ли ехъл два? Защо бе? Защо да не имаме ехъл? Абе, ако вие ме облечете така, кой ще ми даде нещо? Бе? А никой нищо няма да ми даде. И този човек живееше на улица Цар Борис. Нали, свети цар Борис, стана после беше Борис, па после сега може би е цар Борис. И внезапно умира. Имаше един адаш Петър, живеше срещу него и от време на време той го носи нещо, храна, ходи да му купи нещо. И като влиза вътре, човекът заспал и умрал. И се обажда в милицията тогава на времето и идва два милиционери, да опишат. Той е сам, няма родини. И по едно време вика един от милиционерите, надникна под кревата и като изтегли вика, едно толково оцинковано корито. Пълно с монети и с пари. Пълно поцинковано. И полицая вика милиционера. Абе, Петре, бе, защо не взема това корито, сега трябва цена да ги броя, вика тия тук да ни занимаваш, бе. Защо не го взема сега? Разбирате ли, той е сребролюбив, сиромах нещастник, какво е правил? Той е просил по църквите, събирал и когато му да и е слагал в коритото там. Това е действителни случаи. На Шоловска беше го виждал. И на Бачо Кирови беше и на Шола, и на на вратата на това, обикаваше църкви и събираше милиски и мръзнеше и трепереше така. Това е някаква опресия демонична според мен. Е, да, да, това явно е обладано такъв дух на сребролюбие. Защото корен на всички злини ми сребролюбие. Ами тия борби, разни, какви беха тия банки, дето фалираха, натрупаха пари и не си дават след това. Пирамиди. Пирамидите. И после какво става с децата им, с потомството им? Те не си дават сметка, те не го виждат. И затова корен на всички злини, войни за пари, войни за богатство, войни. По пътя към Исуса съм описал там един сън, че вървя по една пътека и един старец, една дълга брада, седи там един път
и каза, ритни тоя път, и аз като го ритнах, отвори се един такъв крамален пиратник, повикат на село, пълен с жълтици и с диаманти, е така. И като това съкровище е приготвено за теб, ще го намериш, когато пораснеш. Това съм го само като дете. И сега съм го описал. Един ден се звъни на врата. Двама маняри от Калиакра пристигат. Ние имаме документи от другара Първанов. Може да и кажеш мястото, където си сънувал пъна, да отидем. Половината е за тебе, половината е за мата. Абе, вижте, аз съм чувал, че в съкровище има много страшни проклятия. Не се притеснявай за това. Ще извикаме някой седен и първо да вземе там. И тогава да падне проклятието върху него и ще дадеме вика на православната църква една голема част, а Господ да ни пази. Абе, викам, това съкровище означава небесното царство. Абе, това съкровище не са пари, бе, не са жълтици. Абе, ти не ми говори, ние сме вярващи. Ама вие сте вярващи, ама там се говори за съкровище. Ето това съкровище. И наистина аз като пораснах, като станах на 20 и няколко години, тогава повярвах и намерих съкровището. И сега съм го намерил. А не там да ви вода. Обаче някой ми каза, спаха дома омата. Моля ти се, тук ще спиме, няма да се стърне от твоя дом, докато ни кажа, не ни заведеш къде е съкровището. Еми заведи ги. Заведи ги при вас. Някой ми каза, бе, абе, заведи ги там да копат, бе, нека роват там да камат. Заведи ги да роват. Разбирате ли какво съкровище търсят? Имаше един брат, идваше на... пише стихове на Бачо Киров от Русе. И той ми се обажда, брат Петре, получих твоята книга, моля ти се, кажи ми къде се намира това съкровище, аз имам приятели и маняри, те имат право, документи да търсят, да търсят съкровищата на не на Александър Македонски, а на Филип Македонски. На Филип Македонски съкровищата били зарити из България. И имали документи да ги търсят. Но викам, това е духовно съкровище ви, това не е такова съкровище ви, хора. Не, не, кажи ни къде е. И може би трябваше да им кажат там даруват. Не, просто е трябвало да им поговориш за Господ. Ама аз им говоря, не искат да слушат. Не искат. И единия имаше и тихо, викам, ти в тебе има някакъв демон, викам, ти правиш е така тихо имаш, значи аз съм намирал, вика, съкровища там по край морето, имало, викам и да намери съкровища, като ти отиде душата в ада. А ти за това не бери грижа. Не бери грижа. И не са прости хора, и покарани с костюмите, нали, интелигентни, говорят, убеждават ме, бе, моля ти си, заведи ни пъти, аз ще видим какво ще направи. Вече са намирали съкровища, щоби имат ресурс? А, те имат ресурси, сигурно са намирали, що пак имат и от другара Първанов. Аз съм виждал цели разкопани могили, за да търсят съкровище. Огромен трак, обаче вътре няма нищо, те мислят, че има съкровище. Но ти човече Божи, Тимотей, или ние, или Петре, или Димчо, или Панталей, бягай! От тия неща и се стреми към правда, благочестие, вяра, любов, търпение, кротост. Защото ако търсиш богатства, дяволът ще ги предложи. Да. Той няма нищо против да съсипе душата на един християнин, като му предложи едно кухарче с валута или с пари. Сега ние сме свидетели, говорим и ви с Димчо, полковник Александър Илиев от НСО. Се кълне в Бога пред нас, че е видял другаря Слави Трифонов да получава такова кухарче. Да получава... Кашон? Кашон беше, нали? Кашон? Кашон с валута.
от два тира, които са спрели и са стоварили кашоните в моето на парк хотел Москва. И преди колко години го гледа, ще видите, че той ще изплува. Тогава Славчо ще изплува, вика. Той трябва нещо да направи с този кашон. И ето го изплува и върви. А до къде ще отиде? До къде ще отиде с парите? Нали? И говори там за... Да, приспива се на Бойко, че карал джип, а той какво кара? Нали му знаете неговата? Колко дълга, колко... Ма той е една кола ли има? Той е вероятно. Една дълга, така по 20 души се събират. Специалните. Явно е от специалните. Тя е специална за колата. Абе, нека се има човека. Ама ако загуби душата. Ако загуби за един кашон, абе за един кашон хартии, ти загубиш душата. Сега аз не ги осъждам. Това, което са решили по време на локално да развият и дутре, то да направи, нали, на моя колега Иван Терзийски, който почина, той също, Христо Терзийски, взема един кашон и накупи тирове. Накупи тирове, започна да... по едно време нямаше лук в България. Не само в лук, България нямаше, но и в Гърция. Нещо изчезна лука. И той започна да от Полша ли, не знам откъде е, да, с тия тирове тръгна и се провали. Провали се, нали, и после раздаде, продаде тирове, не знам какво стана. Христо. И се хвана след това в политиката, както и да е. Брат му Горкия ходеше по копите и събираше по пути. Това сребролюбие е страшно и лукавия не има нищо против да спечелиш от тотото, да спечелиш от лотарията и да си загубиш душа. Няма нищо против. Той ще ти помогне, ще ти каже, че са числата. Нали? Питаш дявола, кои числа ще паднат, обаче се паднат 4, 3, 4. И след това тия, които сатанистите казваме, само казвани по 3-4, защото ви кажа 6-те. Ама за да ти да кажа, викам 6-те числа, ти трябва да му подпишеш скъпта си, че си продаваш душата. Е, как ще му продам душата? Ами няма да ти дадеш 6 числа. Той няма да ти каже 6-те числа. А той може да направи тия 6 числа да се паднат. Да се паднат, да. Еми тия, дето си продават душите, музикантите по света и какво става? Загиват от катастрофи, загиват, самоубиват се. Какво става там? Еми продали са си душите и дявола няма нищо против. Да станеш милиардер. И затова ние не приемаме това лъжливо учение за финансовия просперитет. Няма такова нещо в Библията. Финансов просперитет има. Бог ще ти благослови хляба ти, виното ти, водата ти, труда ти, нивата ти, каквото работи, търговията ти, ще ти благослови труда. Но не ти обещал, че трябва да станеш милиардер. Макар че знаем за Хенри Форд не беше големия християнин, той е християнин, нали? Евангелски християнин. Уповаване на Бога, Бог му е помагал. Въпреки това накарал е сина си да почне да работи като да мие колите в началото и после там на контейнера да бива болтове и гайки. И му е плащал с заплати като на обикновени работници. И след това, не знам дали сте чували, дали знаете, че точно от неговите заводи на Хенри Форд наклониха везната на Втората световна война. Защото произвеждаха самолети, които минаваха през Иран и ги даваха на руснаците.
То това нещо се крие, това не се знае. Те са произвеждали руско оръжие, така че да не е. Руско оръжие, маршал Покришкин казва, че е летял на американски самолет. Така, да. Самолети, камиони, камиони. Камиони, спицфайерни, пибек, камиони, самолети. Студебека. Там. Ленинградската блокада е разбива благодарение на такива помощи. Там всичко наоколо е заредено. Така че, въпреки това, нали, аз вярвам, че той се умира като християнин. Вярва, че е бил християнин. Нали, е работил. Но има един пример за него там. Нали, запалени са му тия конкуренцията, са му запалени заводите. И заводите са му изгоряли. И се събират журналисти около него и питат. Господин Форд, какво мислите по въпроса? По кой въпрос? Ами, по въпроса за заводите. За кои заводи? Така, кои заводи? На вас ви изгориха заводите. А, за тия дете дръг. О, отдавна не мисля за тях, бе. А сега мисля за новите заводи. Благодаря на Бога, че на тия конкуренцията, че ги избориха, защото тия камиончета, вика и коли, те не струваха вече. Сега ще направим нови, модерни коли, хубави коли. И точно така е станало. Така е станало, всеко зло за добро. Но да тръгваме сега по това, което ние чуваме. Отишъл един българин в Америка, започнал да продава вестници, и станал милиардер. Така че ще отида да продава вестници и Панчо ще ви каже, тия българите продават вестници ми в Лион. И има ли милиардери там някои? Знаеш ли какви? Мият коли, каквито... Мияха колите по това. А, и мият колите като тия. Тук искаш я тия спеклата. Нали имаше един богаташ Канев в Канада. Обаче аз дочух, че държавна сигурност му е давала пари, за да богатее. Те е дала му е благословението. Си дойде в Канада, той не е. Благословение, да. И така, чуваме, нали, че при много голямо богатство, така има така английска пословица, има поне едно много голямо престъпление. Да. За да има един човек много голямо богатство, трябва да извършил поне едно много голямо престъпление. И затова богатейте във вяра, богатейте във правда, във благочестие, богатейте в любов, богатейте в кротост и търпение. Подвизавай се в добрия подвиг на вярата, дръж се в вечния живот, за който ти биде и повикан и изповяда доброто изповедание пред много свидетели. Ето ние сега видяхме, нали бехме във Франция, съм ви разказал за тази французойка, болна от рак, на белия дроб, когато ние отидахме и тя, нали, с кислород диша, с две тръбички в мозъци и казва, толкова съм щастлива, че много скоро ще отида при Исус. Ама на лицето и свети. Тогава коленичал мъже и реве. Тя доктор, гледайте го, бе, братя, гледайте го. Аз отидам при Исуса, той реве. Той стана и отида в ъгъл там на стаята и там почна да реве. Обаче Бог е и цари. И тая жена, дето бъдихме с Димчо в цълата, казва, аз вече се опростих с моите приятелки и знам, че си заминавам при Бога. Изповядах греховете си, но ние вярваме, молихме се и усетихме присъствие и помазание. Но повтарям, че нейната дъщеря не е от вчера вярва. И като се разрови един чувал с книги за изпърнене. Разберете го. Това са проклятия, това е проклятие в домовете. Апостол Яков
не е вярвал в родния си брат Исус, че това е Месия. И това го пише. И стои до болната там, библиотеката до болната. И свързлете ги тия работи от домовете си. От кой автор? Да? От кой автор? Автор Джон Макдоналд. Макдоналд. Не знам дали знаете, фамилията Макдоналд са англичани, които английското правителство ги е изгонило от Англия. Те са преселени в Швеция. В Дания, в Швеция. Но фамилията Макдоналд се кълнат, че ако в семейството на Макдоналд се роди момче, то трябва да стане пастир. Всяко момче от фамилията Макдоналд трябва да стане пастир. Жените може да работят какво си искат. Но ако имат второ, трето, то може да работи какво си искат. Но първородния в фамилията Макдоналд трябва да стане пастир. И сега той Макдоналд, нали, говори за братята и сестрите на Исус. И какво прави? Карва себе си под проклятие, карва роднините си под проклятие, карва слушателите си и читателите си под проклятие. Нали той е писал това тълкование на Стария Завет и на... Има едни коментари такива, дебели майдари. Предполагам, че е същия. Аз ги върнах даже в нощ човек. Абе ви сега, Димчо взима книгата, отваря така, е така, отваря и ви. Апостол Яков, преди да повярва, не е знал, че е брат му Исус Христос е Месията. Значи Бог го е насочва. Бог го насочва и като ви казвам, очистете къщите си, бе брати. Ами очистете, това са проклетия за момента. Имаме 50 или 100 непрочетени книги, които... Наръчам ти пред Бога, който всичко животвори, и пред Исуса Христа, който засвидетелствува доброто изповедание пред Понтия Пилата, да спазиш заповедта, чиста, безукорна, дори до явяването на Господа нашия Исуса Христа, да спазваме чистото и пълното Христово Евангелие, чисто, безукорно, без съмнение. Това, което го е казал Исус, това е истината. Което, като му дойде време, ще откри блажения и едничък властител, цар на царете, Господ на господарите, който е едничък, безсмъртен и живее в непристъпна светлина, когато никой човек се не е видял, нито може да види, не му чест, владичество вовеки. Амин. И сега, можем ли ние да видим Исус? Ето тук казва, че не може да види. Не може да види. Апостол Павел казва, че отиде от Трепто небе и какво стана? И видя, и говори, и чу думи, на които му е забранено да ги говори. След възкресението на Исус, колко души го видеха? 5000 души на ръка. И като че ли има противоречие. Но за това негово състояние, нали, аз съм и казвал, че имах видение в Долина Ливада. Че се намирам там в салона и изведнъж над амбона блесна една огромна светлина, която е като слънцето, заслепяване. И образа на Исус в тая светлина се вижда и корона, наистина златна корона. Над него се вижда една златна, но златото блести, свети и блести.
не може да гледаш. Не може да гледаш. И сега, като ги чувам тия мили сестри при Благовест Белев, дето си ходят много често при Исус Христос, нали, и Той идва при тях, и те си говорят, нали, и какво да ви кажа? Вижте какво пише тук. Непристъпна светлина. Не може да ходиш. И той къв беше дето. Дето си говорил с... Дето ангел го завел пред тронната зала и не можел да влезе, ангел му казал не може, защото Светата Тройца сега имат съвещание. Робърт Лярда. Не може да се мине там. Извинявайте, ето аз съм бил и знам. Има огромна преграда, стена пред тронната зала. Не може да се влиза вътре, защото ще изгори човек. А тайна някаква сестра има при... Тя си ходи всеки ден до тронната зала и си влиза там и си говори. Ема, извинявам се, ама... Къде го това? Къде го това? И там било невярно това. Ето аз съм видял, това бил съм на небе. Видял съм стъкленото море. Има такова. Стъклено море, което е синьо-зелен цвет. Това стъклено море е под престола на Бога. Нито има злато, нито има сребро, нито има златни такива сребърни и такива бисери. Нема такова нещо. То е в духовен смисъл и това. То е духовно, то не е така. Тая светлина. Ами, мога ли да види Исус? Можеш, ако можеш да гледаш от Слънцето, а Слънцето е Негово творение. Искам да видя Бог и стигам. Но не мога да го видиш, защото ще изгориш. Ще изгориш, ако искаш да видиш Бог от теб. Но, ако ти умре душата ти, и не тялото ти, а душата ти отидеш да го видиш, по твоето тяло не може с тялото си да си ходиш до небето, до... там тронната зала, да се разхождаш и да си идваш и да... Не може, разберете ми. Исус ме взема, вика за ръката и оп и ме заведе там на тронната зала. И си говориме като... Нали... Внимавайте, ето цар на царете, Господ на господарите. Да, може да каже, дойди верни рабе, влез в радостта на господаря. Тогава, когато тая плът остане тук на земята. Остане на земята. А не може, тя ще изгори там. Не знам дали същия автор. Прочетох един пасаж, който просто ме шокира. Описва там на небето, какво става да бъде, къщи, всеки, нали, различни къщи. И как отида до къщата на Исус, Исус му отваря и едва ли не си го представям с ръце в джобовете този нашия, този герой. И казва, как си Исусе? Обращение. Обращение, как си Исус? Как си Исусе? Това самото обращение... Едва ли не с ръце в джобовете си го представя. Да, колко е... Вярваш ли, какво търпопочитание има към Бог? Да. Ама цар на царете и Господ на господарите ми, хора. Това, което аз участвах, което усещах, когато се намирах там, че съм като едно малко дете и трепера какво ще излезе от устата на Исус за мен. Той има много хубави картини. Ние, които ме клепат, нали, и говорят, Петър Велев е православен, той има икони. Имам, ето казвам, имам. Исус Христос, Гециманската градина. Чудесно. А аз казах, Господи, какви икони, какви картини има от него картини? Живи отново под това стъкленото море. Крясъци и битове от бездната. Отдолу е бездната. От небесието. От небесието. Крясът се викове и Святия Дух казва, когато се усъмните в нещо, което Исус е казал, връзката между вас и нас се прекъсва по този начин.
По този начин. Исус казва, че аз имам хубави картини, аз имам Господи какви картини. Аз нямам картини. И какво излиза, че Исус лъжи? И като събудих, се ударих по челото и казах, Господи, прости ми, ето е насреща Исус в Гециманската градина. Имам един албум пълен с, където съм ходил по чужбини, съм си купувал. Нали, тук в България по това време нямаше такива картички. По случай Рождество, Възкресение. И съм си направил албум и Господ каза, че имам хубави картини. И евангелистът казва, това са идоли. Исус казва, че са хубави картини, а те казват, че са идоли. Защото като ги отворя и като ги разгледам, нали, ето Йоан Кръстител, тук е по апостолите, по-натам друг светия. Ами кои са тия свети? Кои са те? И те са моите роднини. Албум на моите роднини в небето. Амин. Какво са те? Идоли ли са моите? Апостолите идоли са? Тия идоли ли са тук? Българските свети, какви идоли са? Който живее в непристъпна светлина, когато никой човек си не е видял. От човек се говори, от човек се в плът. Но тия, които са заминали в небето, са го видяли. Но и тук в плът, като е бил, са го видяли. Тук нали, човеци не са го видяли там, в прославен, прославен в небето. Наръча и на богати в този свет да не мислят високо за себе си, нито да се надяват на непостоянното богатство на живия Бог, който ни дава всичко в изобилие за наслада. И така богатите е добре да не мислят високо за себе си и да се хвалят с богатствата си. Аз съм милионер, аз съм това и да се надяват на богатство. Но да се надяват на живия Бог и да благодарят за всичко, и за парите, и за богатството, и за всичко. Да вършат добро, богатите се отнасят. Да богатеят в добри дела, да бъдат щедри и общители. Богатите да бъдат общители. Нали, този свещеник Иван Михов, де, като свещеник долу към Арци, аз отивам при него и викам. Дай сега, ти имаш познати богаташи, ти ще дадеш малко пари, аз ще дам малко пари, да направим една библиотека в долу към Арци и да купим Библия, Евангелие, тук да напълним една библиотека. И той ми вика, Пепове, ти не си ли чул, че поповете не дават, а само взимат? Нали той на шега го казва. Ти искаш от богатите да дават, но те не дават. Богатите са стиснати, те не дават. И после му казах на Патрико, не знам дали помниш, а бе дай ти си кмет тук, от по-богатите тук да ремонтираме салон. И ти ми отговори. Абе той се усмихне, вика. Ма те богатите не дават, бе. Богатите не дават, по-бедните дават. И се банахме там, нали, отгоре, оправихме спока. А тук пише да бъдат общителни и да богатеят. Да дават, ама с разум, не сега да дават на пияниците и на тия. Нали, имах такива приятели, дето вика, аз имам много приятели. Вика, знам защо имаш, защо. Защото влизаш в кръчмата и казва на всеки по едно пиене. И тебе, ей, да си жив и здрав! Бай, Ване, бай, Димитре, да си ми жив и здрав! Вика, спре да им даваш да видиш дали си ти приятел. И той спре да им дава. Ей, скърца, ти си здрав! Край с приятелите! Ане, черпи! И той. Бай, Йоди, какво ставаме? Нема ли да черпиш? Спрех да черпа ви. Сега ще черпа само ако си ми работил на нивата. Или нещо си ми донесъл дърва, или нещо си ми направил.
Ей, ти ми стана скръбна като другите. Станах. И приятелите му беха до тук. Грешна представа за приятели. И богатите да си събират съкровища. Добра основа за бъдеще, за да постигнат вечен живот. О, Тимотей, пази онова, що ти е предадено. И се отвръщай от скверното празнодумство и от възраженията на лъжовната наука, за която като се занимават някои, се отклоних от вярата. Благодата да бъде с теб, амин. Свети Йоан Кръстачки казва, че всяка книга, в която няма написано нито едно изречение за Бог или Господ Исус Христос или Евангелието или нещо друго, е безбожна книга. Така е. Свети Серафим Саровски, ако не се лъжа, той Йоан Кръстачки ви заведели един огромен куп с книги. С безбожни книги и той с патерицата и с пастуна ги докосва и всичко плава и изгаря. Сега ние виждаме като сирови в библиотеките и аз съм изсолил сигурно 2-3 чувала, които безбожната книга те води настрани от Бога. Настрани от Бога. Освен това, голяма част от тия писатели, световно известни, когато се самоуби това момиче, за което минали, като я разказах, дойдоха от столичното управление от МВР да ми питат, ние учим младите да се самоубият. Защото едно друго момиче пък в младост 30 е правило 12-та. Пак от тия ново поколение. И аз им казах, вижте колко. Искам да ви кажа нещо. Доколкото знам, Маяковски, знаете ли кой е Маяковски? Е, как не знам. Есенин, Блок, Шолов, Веселин Андреев, Хемингуей. Пеню Пенев. Тия учители и тия литератори, са си самовили. Ето ги учители, които са и само... Ама Тихия дом, бе, Тихия дом, какво научи хората Тихия дом? Пенят, Джек Лондон, също Сисипин Камел и той. Яворов също се е опитал да се гръмне. Този американец към беше много известен. Мартин Юдън. Джек Лондон. Се самоуби. И като няма в тия книги нито една дума за Бога. И нищо, което да те не... Свърх човека, той сега, нали? Супер, мен супер, бой супер, гърл супер, уман супер. Защо ти е това супер? Това какво е? Гордост супер. А кой ще бъде това супер антихриста? Антихриста. Той е идва. Да, така да знаме, да се видим Андреята от нашия край. От Пирдопче ми говори. Какво? Да се видим Андреята от Пирдопче. И така нека следваме съветите на апостол Павел да се пазиме от тия учители, да се пазиме от лъжовната наука. Каква е тази лъжовна наука? Ами е науката, която говори. Безбожната. Знаете за тия деца от Герман, които техната учителка им говорила за творението на света и едно от момичето казало, ама на времето, нали, другарко, Павел казва, че Бог е сътворил човек. Не, Бог е сътворил човек. И почва да им обяснява. Обяснява на момичето, откъде е почвано от една частица, как
получил зрив, после се рибите, па после излезнали на сушата, па човеци талали на маймуни и накрая човеци. И накрая я попитал, разбрали? И така, разбрах. Какво разбрах? Ми разбраха, Господи, че другарко, че нас Господ ни е сътворил, а вие сте произлезнали от маймуни. И децата като почва да се смеят, и извикала класа. Класа. Така, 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 така и тя почва. Ученици, моля ви се, погледнете през прозорците. И те гледат през прозорците. Виждате ли на двора тополи? Виждаме другарко. А на тополите има ли маймуни? Ами няма маймуни. А че сигурни сте, че няма? Няма. А сега погледнете небето и погледнете облаци. Погледнах. Виждате ли там Бог? Еми не виждаме. Няма Бог, видеца. Няма Бог. Обаче един от учениците се обажда от последния чин. Ученици, виждате ли ума на класната? И те, не. Не, не я виждаме. Тия ученици ги наказаха. А след това завършиха висшето си образование с отличие. Тия деца завършиха висшето си образование с отличие. Е, това се разказва хритовицко. Ето и лъжовната, но що лъжите децата? Отиваме в кое село беше там, в Гецово, да се молиме за болни. Маре, беше ли? Да, да. Да. И викам, ако има тук учители, които са учили биология и са лъгали децата, че ние човеци сме повизлетни от маймуните, да станат и да се покаят. Защото са лъгали децата и са проповядвали лъжа. Това е лъжовната наука. И сега много добре знаят, след откриването на гена на човека, че не може гена на маймуната да мине в, да стане на човек. Не може. Господ е сложил граница. Граница. Има граница. И тая жена, една жена стана и се излезна. Да, учителната по биология. Вместо да се покае. Вместо да се покае. И те казаха, тая жена беше учителка по биология. Разсърди се, стана и се излезна. Единствено. И към ще отговаряте пред Бога. Вие сте заблудили, маса деца сте ги излъгали, че сме произлезнали от маймуните. Къде си скрихме опашки? Къде са ни опашки? Закърнели били. Закърнели са били, защото... Аз като го четех това, понеже аз съм учил това, така се бунтуваше духа ми вътре. Децата се бунтуват също. Добре, ако имате нещо по-прочетеното, казвайте, защото по някакъв път, благодаря на брат Иван за мисления път, нали бех прескочил инстинкт, кажи, кажи. Една случка, това е случка. Вие знаете, че във Франция Жан-Жак Русо, Волтер, Дидро, все е висенето на изместялата страна. Един ден Жан-Жак Русо се разхожда от една гърдинка. Мина тук едно момиче, което седял на пейка и че тяло. Той си трябва да го нищо, той ти питал, какво четеш? Той казва, че ти питал. Засмял си иронично. А къде е вашия Бог? Момичето отговарял, а къде не е? И полагава решено да си чете. Не, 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 не. А къде не е? А къде не е? Той казва, Жан-Жак, а къде е вашия Бог? А къде не е? А къде не е? А къде не е? Къде не е? Във всичко е. Навсекъде, където погледаш навсекъде. А, в Жан-Жак Русо не е. Там не е. Къде? В него не е. В него не е, да. В него не е. Той си приснял, че... Да, да, да. Ама не е в него по негова воля, защото го отблъсках. Един четех за един атеист, който като съм родил, но се момче, събрал само атеисти. Учители, това дете да не ходи на училище, да го учат, нали, само на атеизъм. Ама като пораснал момчето,
един ден попитало баща си, татко, абе, кой е сътворил слънце? Ама не са ли ти казали тия твоите учители, бе? Това е станало, това е имало мъждеви, това е имало това, па не знам кое е станало, па, нали? Такива сили, па инакви сили. Той пак казал, абе, татко, ти сигурно знаеш кой е сътворил слънцето, обаче ми каза. Ма нема бе, не е сътворено, то си е от папни векът каски. Въпреки вика, ако все пак ти знаеш той, който е сътворил слънцето, кажи му, че аз много го обичам. Само. Кажи му, че аз много го обичам. Господ с вас. Добре, ще се молиме, не можахме да забереме за Славка, какво е състоянието. Не знаем сега, аз пък и телефон. Славка на Калин, на Калинка, да, майка. Не знаем как е, добре ли е, но ще се молиме, Господ да бъде в контрол. Добре, ще се молиме сега, нека да... Слава да бъде името ти, Господи, идваме при теб, защото знаем, че ти си извор на светлина, извор на живот, извор на здраве. Господи, ти дойде да те донесе живот и то живот ми добили. Затова ние те молим, Господи, да ни помилваш и да ни изпълниш със този живот. Живот в Христа Исуса. Помогни ни, Господи, това, което четем от Словото Божие, да се запечатва в сърцата ни. Помогни ни, Господи, да не се завличаме по този свят, защото рано или късно ще трябва да напуснем тази тленна хижа и да се яви пред Твоя небесен престол. Да, Господи. Помогни ни така да бледните си, така да живеем, че да се очистваме от всяка нечистота, да очистваме и домовете си, Господи, защото скърбим за това, че в който и християнски дом да влезме, намираме чували с литература, която те оскърбява. Ние те можем да помогни ни да очистим домовете си от всичко това, което те оскърбява и те наранява. Господи, смили си за болните. Смили си за тези болни, които ние ги предлагаме пред теб на всяка молитва. Молиме те за тия хора, които са в особено тежко състояние. Болни от тумори, от раци. Молиме те за Валентина Стоянова, за пълно изцеление. Молиме те за Мария Иванова, и двете са с рак на панкреаса и ние те молиме тези жени да бъдат здрави и царени, браните на Исус. Защото сме свидетели, че пастирите казаха, че Виктор Вирчев е болен от неизлечима болест и медицината не може да помогне. Наистина медицината не може да помогне и на Виолета и на Мария. Но ние вярваме, че ти можеш, Господи. И цели панкреаса на тия жени и прослави се в живота им. Молиме те за Елена от Пловдив също за съвършено изцеление на духа, душата и тялото и Господи. Молиме те за Мария от Кокорево Ямболско и Цария от рак на гениталите. Молиме те за Теменушка, пълно изцеление и очистване на главата и на цялото тяло от туморни образования. Милост за Милослав. Амин. В Германия и цари го и помилвай го. Милост за Калинка, Господи, благодариме Те и за кръвното, за кръвта й, че нейния костен мозък започна да произвежда кръв и то в изобили. Алелуя. Мили се за нейната майчица Славка. И целия, Господи, дължи годините на земния живот. Лекарите казват, ние сме до тук, никой не може да помогне. Има един, който може да помогне. И това си ти, Господи, слава да бъде името ти. И цели, Крум, в Чехия,
с онкологично заболяване на гениталите. Молим те за Димитър и цари го, освободи го от рак на дебелото черво и от хемодиализа. Молим те за Финанка, направена операция, вътрешна херния, не знаем причината, но те молим за пълна победа. Молим те за сестра Поли, те са изолирани 2 седмици, но ти благодарим за това, че Полина и Димитър са си у дома и са много по-добре. Също и за майка и Пенка, която също е с COVID, но е много, много по-добре в дома си. Господи, на другия ден, след като изповяда греховете си, ти я възстанови. Молим те, Господи, за Йордан и цели краката му, за Петър Чакаров и цели го. Молим те за Цветанка, Господи, и цели коляното и краката й. Молим те за Гергана, съвършено и целение на колената и краката й. Мило за брат Димчо, съвършено и целение, освобождение от всяка демонична атака. И цари болки ни премахни от десния крак, и цари майка му Ваня, Димитър, Красимир, Господи, цари им дом. Мило за Нора, Господи, съвършено освобождение и целение, Димитра, Димитринка и Любослав този. Пра, внук на моя първи братовчет, който е попаднал в лапите на тия нечестивци, наркомани и се го прибили от бой. Молим те за Минко от Роял, Господи, и цели краката му. Молим те за Вил, Васил, Мария и Янка от Правед. Мило за Северина, Георги и Калуян от Пазарджи, Господи, и цели отровата на Северина, да роди и други деца. Молим те за Кристина и Розария, мило за Кристина, освободи от бесовете. Мило за Десислава, освободи от бесовете. Мило за Милчо, Господи, освободи го от паникатаката. Мило, Господи, за брат Пантелей, цари кръста му и цари краката му, Господи, да бъде жив и здрав. За Павел и Теодора, мило за Наско, Десислава и Михаил, за Антонио, Елия и Теодор. Мило за Лиляна от Люлин и цария Господи, мозъчен кърмоизлив. Молим те за брат Георги и цари лявата му ръка съвършено след този инсулт. Благодарим ти, че го възстанови, да си гледа работата, благословите Минушка, Петя, Ралица и Павел, цели дом и род. Молим те за Анастасия, 2-годишното певенце на Гергана и нейния цели дом. Мило за Красимира, 50-годишна след оперирана от рак. Мило за Сашо и съпругата, моля те за Райна и Краси от Люлин. Мило за Мария и Александър Георгиев и молим те за Мартин, за нова работа, за Катя и цели главата й. Стопи доброто образование в главата на Катя, Господи и цария. Благослови Венцислав, Игор, Антон, Красимир, дай им покаяние и промисли за нова работа и на Огняни, на Петър и на Люба. Молим те за Васил, Мария, за успешно нещо, не знам, не мога да го прочета. Господ да ги цели. Молим те за Йоанна и Кирил, за здраве, защита, разрешение на проблемите с работата. Благодарим ти за разрешението. Детелко, благодарим ти за освобождението. Сега те молим за защита. Молим те за Николай. Молим те за Никола, Русица. Молим те за Валери, Юри, синовете му в Германия. Не знаем какво става, той е в Южна Германия. Молим те за Хавина, родители и прародители в Англия, за Йордан в Швеция, за Георги в Германия, за Финландия
за Димитър Станка и Кирил от Чикаго, за Методи и семейството му в САЩ, за Мариана Незрящата и за Теодора Незрящата. Господи, благослови тия деца. Благослови и родителите им да повярват. Молим ти за Ивайло и семейството му, помилвай ги, благослови ги и пази ги, за Юлиан от Благоевград, за Петка Рачева от Добрич и дъщерите им, за Красимира от Люлин с депресия. Господи, ето това са 57 души, а тук има още 200. Ние те молим всичките тия, които сме ги споменавали и сега ги споменаваме отново. Господи, помилвай ги, благослови ги. Молиме те, Господи, те са записани на небето имената им и ние те молиме да ги пазиш, да ги благославяш, да ги пазиш от пътно-транспортни происшествия, аварии, катастрофи, битови, трудови злополуки, настинки, заболявания, коронавируси и други вирусни заразявания. Молиме те, пази ги от Сатана, от духа на Антихриста, от духа на лъже пророка. Пази ги от лъже брати, лъже христи, атеисти, комунисти, господи, всякакви магиосници, шарлатани и чародеи. Господи, помилвай ги, молиме те да разкриеш делата на твоя екстрасенс в младост, който го рекламират и по националните телевизии. И ти ми показа, че бърка в мозъците на хората и съсипа психиката на хората, съсипа и наранява душите. Разкри делата му, да не ходят хората там, да не съсипа здравето на тия хора заради гнусна печалба. Да, Господи. Молиме те сега, мини, от глава на глава, от сърце на сърце, с твоята сила, души, святи. В името на Исус те молим, изпълни ни със силата си, Душе Святи. Изпълни ни с присъствието си, Душе Святи, и всяка болест, и всяка немощ, да изчезнат в името на Отца, Син и Светия Дух. Да се разпръснат всички болести, злини, чисти духове, всички магиосически духове да напуснат домовете ни, на християните да напуснат телата и душите на християните, вън от телата ни, вън от домовете ни. Духове ли чисти, върнете се на главите на магиосниците. Господи, помилвай страната ни, народа ни. Виждаме какви бедствия полетяват и цяла Европа. Опази България. Господи, вярвам на това откровение, което ти даде на баща ми и на мен, че има заповед за спасяването на България. Но ние трябва малко да почакаме, молиме ти да опазиш България. От катастрофални земетресения, от катастрофални бури и наводнения, от катастрофални бедствия, Господи, помилвай ни, слава да бъде името ти. Благодариме ти, славиме те, величаеме те, свята Тройца, един Бог в три лица. И цели всяка болест и всяка немощ в народа. Господи, помилвай ни, вразумявай ни, пази ни да не залитаме наляво и надясно, да не се увличаме от изкушените и съблазните на този свят. Господи, помилвай ни да пазиме чистото и святото Христово Евангелие в душите си и да величаеме нашия Господ. Слава, чест и поклон на името ти. Молиме те, помилвай ни, Господи, и цели ни, Господи, и цели нашите родини, и цели нашите приятели. Господи, помилвай ни, слава да бъде името ти. Сега всички заедно желаваме да ти се помолим с молитвата, с която твоя син ни е научил да се моли. И като се молим да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай го нам днес, и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите дължници.
на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, единородният, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несъвремен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, и който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се воплотил от Духа Святаго и Дева Мария и стана човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанията и се възнесе на небесата и седи от ясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край. И в Дух Святаго, Господа, животворящия, който от това изхожда и кому се прокламяме и го славиме на разум своя истина и който е говорил чрез пророците пред нас свята, вселенска и апостолска църква, изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресение на мъртвите и живота в бъдещия век. Амин. Просто ти споменава една Антония, която му е била там нещо съседна сегашно. За който те? На Юли, брат Юли е от Благодар. Да? Антония спомена. Антония е от Кирка Бил. Не знам, та е може би друга. Имала Ирак и още нещо, сега е по-добре, то е даже казва. Ами добре, наведете глава да се помолите. Господи, ето брат Юли, предлага една жена от Благоевград. Антония, която е болна от рак, ти си мощен и силен да смъмнеш демона на рака, да я освободиш и да изцелиш от всяка болест и от всяка немощ. Подари спасително покаяние. Амин. Помогни да сключи мир с небето. Амин. И ти си верен на твоето обещание, че ще я изцелиш от всяка болест и рака. Амин. Изцели я съвършено за твоя слава и за наша радост. Амин. Амин. От дистанцията на времето, която мина, вече повече десетина дена, събитията, които се случиха в живота ми, ми показаха, че Бог много ме обича, не само мене, но и моите роднини, най-близките ми роднини, най-тесния ми кръг. И колкото и странно да звучи за мене, това, което се случи, е чудо, защото бяхме опазени. И думите, които Бог изрича, не отмъщавайте, защото аз ще отмъстя, се потвърдиха с пълна сила. И въпреки, че родствениците на момчето ни мразят до такава степен, че не искат повече да ни видят, аз ги благославям, защото те ще разберат смисъла на всичко, което се случи, може би по-късно. Дай Боже да не ги сполети и тях някакво наказание, защото майка му е болна от рак, в момента е в ремисия, дано да се оправи напълно. Бащата е съкрушен и плаче денонощно и не може да си намери място. Неведоми са пътищата Божии и се надявам Бог да ги изведе от това затруднение. И аз се моля за тях и вярвам, че ще се променят.
Защото с омраза нищо няма да се постигне. Така или иначе. Сега тук за Славка. Ами да бъде според вярата й, след като тя се изповядала и вярва, макар че се е простила с приятелките си, ето случая от Франция показва, че може да има изцерени. За онези, които за различните болести, за които се молиме и за списъка, въобще като списък, виждаме едно голямо овче стадо и ги води един пастир. Той се грижи за нас, нашия пастир, Господ Исус Христос. Също за изцерение на различни болести, пак го видях тук в огромен ръс Исус Христос, разперил ръце, се моли заедно с нас. И още нещо искам да кажа. Пак ще се повторя, но няма начин. Просто сутринта, още като влязах в службата и се качих случайно. Не, нищо не е случайно, но управителното тяло на института беше в една стая. И аз им казах, хора, пазете децата си, внимавайте какво се случва, гледайте ги къде е директорката. Предишната ми директорка беше вярваща. Настоящата ми директорка, мислех, че е по-слабо вярваща, обаче каза, аз възпитавам децата си в християнската вяра и им казвам да направят всичко, което Христос е определил като важни неща, които трябва да се изпълнят. Около мене слушаха и други хора, така че не беше случайна тая среща и благодаря за тая среща. Но зависимост от това дали имате момиче или момче, проверете този човек, който си избрал момичето или момчето, по някакъв начин проверете дали не е лежал в болница, дали не е страдал от психични болести, за да се помолите да могат да се изчистят тия неща, защото има значение. При моя случай имаше пълно прикритие, което изведнъж се прояви. Дори аз не знаех за това, не ме бяха предупредили, но Господ си свърши работата. Бог е велик и разчитайте на Него, Той ще ви помогне. И не ходете, както казват някои поети, по тази тежка чужбина да ходим да се скитаме немили, клети, недраги. Защото ето в главата пишеше да се задоволяваме с това, което имаме. Защото гледам и бях свидетел пак в това семейство какво поискаха, когато бащата се върна през една от отпуските и това беше суета. Така че нека да бъдем тихи, скромни и благоразположени към Бога с вяра да му поискаме с молитва това, което трябва и Той ще ни го даде. Да искаме само това, което ни е необходимо, а да не искаме повече от необходимото, защото ще го забравим по този начин, Господ. Исках да питам Димчо, кара ли му се състезателно и бързо, имаме едно видение, ама ако каже, че не му се кара, няма да му каже. Абе, казвай каквото имаш да казвам. Но те дадете ли? Видението ми е такова бърза спортна кола, обаче Ламборджини. Какво е видя, Марк? Не знам, ако нямаш такова, нямаш желание за бързо каране, значи видението ми не важи. Но виждам една бърза спортна кола. Ами... Това е Бог. Бог да ви благослови и да ви даде изобилно здраве и възможност да правите това, което искате, да имате работа и да се чувствате добре, да помагате на другите, тия, които страдат. И искам да ви предупредя. Чух следобед, което вярвам, че е верно,
Пандемията в Европа се засилва, вълната се качва, хиляди по хиляди се заразяват и се разболяват, така че внимавайте. Внимавайте, защото България в момента е затишие, обаче хората се купчат, значи човек до човек. То не е дали са един до друг, но плажовете са пълни, комплекси, кръчми, всичко е пълно и започва да се усилва болестта. Бог да ви благослови. От грека. Това е. Това е истина. Пазете се от грека. Но добре е ние да внимаваме и защото сме забравяме. А тия събития, които стават, то е писано, че ще стават. Нали? Какво казва Господ? Какво казва Евангелието? Човеците ще премират от страх. Какво е това? Питайте ги тия в Южна Германия какво е било. Ужас. Нали? Ти каза за някакво свидетелство. Снощи ли са казали? Минали са по магистралата и след това дошла. Ти ли каза? Дошла е едно на приливна такава вълна и помела всичко, кое е било по магистралата. Коли е такова, а това семейство се е измъкнуло. Нали, само един час, само един час. Един час ги е делено. А те се чудят и да минем ли, да не минем ли, да вървим ли, да не вървим ли. Минали са, заминали са и след тех идва. Ами в Япония свлачище 300 къщи покри. 300 къщи. Седат и хората, лежи си дома и изведнъж къщата му. Направо ги погребава живи. Южна Германия, Чехия. Обаче има нещо, което трябва да го кажем. Южна Германия и Чехия приеха тия Истанбулската конференция. Тия събития, за които говорим, са Северо-Западна Германия, която е близо до Холандия, там Белгия и Люксембург. Няма и до Бавария. Много има, но... Точно това, това знаме. Това знаме, нали? Аз имах един само лошо, че не ги записам тия събития. Че ще дойде наказание върху тия народи, които носят това дъгато, знамето на дъгато. Върху всички народи, които носят това знаме. Това знаме Бог го е дал. Това е Божие знаме. Да. То не е на федерация. Да, да. Това е Божие знаме в увереност, че земята няма да бъде потопена от дъгата. А те са си вземали дъгата сега и сега и това е техното знаме. От къде на къде? Да. И какво си мислят? Ето, ние ще си вършим какво си искаме, а па той ще ни пази. Нема да ви пази. Той ще си издържи на обещанието и нема да има потоп. Такъв потоп. Отново земята напълно да бъде потепена. Но пише, че ще има огън. Че ще има наказание не с потопа, с огън. А и може да има и наказание. И вижте, наблюдавайте, понеже нали, по ния страни, където разрешиха тия такива паради, започнаха да ядат бой. Yeah. А такъв парад имаше и в София. Да. 12-ти поред. Ами, и аз се страхувах, че София може да пострада, както сега руснаците, ебала, може да са най-лошите на света, он банче забраниха такива паради. Паради, такива паради и това знаме да не се носи по Русия. Нали, за това нещо може да получат, нали, благоволението на Бога. Не може тая содомия, сега Господ ще вземе знамето на Бога, ще го занесеме в Содом и Гомор и Господ ще пади Содом и Гомор. А нема да пади Содом и Гомор. Нема да пади.
А те се лигават, нали, разнасят, ето, нали, дъгата, ние. Бог ни е задължен да ви пази, ще ви пази, ако изпълнявате Словото му, ако не го изпълнявате, то си е писано в Библията. Който слуша Словото му и го изпълнява, ще бъде благословен. Който не го изпълнява, ще бъде проклет. И така, затова внимайте на каква страна заставате, защото като ги защищавате, понеже, нали, говорим и брати се, вие сте много строги, Исус е милостив, Исус не осъди тая блудницата, Исус не осъди самарянката, Исус не осъди разбойника на кръста, не осъди, ама те се покаяха. Те се покаяха. Ако не се покаяме, ще ни осъди. Ако не се покаяме. А тия се гордеят, даже. Моля? А тия се гордеят даже. А те се гордеят с тия мерзостат. И се натрапват. И кой ги затрапват? Да правят какво ще там, да не се натрапват, да не натрапват това начин. В Австралия 25 години има парад в Австралия. И така. Ами, да се молиме Господа ни помогне, Димчо, ни се обажда често и че все, що има да мине, да дойде върху Вселената, то е писан този стих, нали, да може да го избегне. Защото това не може да не дойде. То ще дойде за наказание. Ще дойдат и бедствия, ще дойдат градушки. Има ми се обади с нощи от Италия, Северна Италия. Паднала е градушка в Северна Италия, колко ябълки. Мали... Колкото ябълки. И това да се падят, да им удари по главата това на полето, може да се прибие. Градушка като ябълки. Искам да ви кажа, че си бие гори и руснаците не могат да се справят. Огромна територия, хваната и те нямат техника да съгласат и е нещо страшно. Да се молим да спре това пожар. И да се мери, така да ми шуштите за малък пожар. Ами молиме се. Едни се молят събота, брат Христо каза да се молиме за дъжд. Друг каза да се молим за слънце, аз ми казах събота, комбайнерите се молят за слънце, за да могат да ожънат нивите. Защото ако вали много дъжд, не могат да влезат комбайните вътре и житото ще поникне. И ще вземе после такъв плеснив, където трябва да дава дъжд, където трябва да даде Господ, той знае слънце. А пък той дава през дъжда, това през деня слънце, така че да... И така може. Да, той си знае работата, но има и нещо, аз искам да благодаря, защото всеко зло за добро да се научим. Нали, аз насадих, които издваха, видяха, че имам вишни покрай оградата, те са старани хубави, беха родили много вишни. Но се появиха едни птици, които са като черешарки, им викат, не знам какви, и чуро викат ми, свират ми, идват при мен, една котка беше му скубана от пачката, то да иде при мен, и аз им се радвам, направили са гнезда в вишните, и сега този ден беха родили вишните, но още не озрели. Сега онзи ден, като си отидах, неделя, нито една вишна не има по вишни. Всичко са изпапали. Всичко са изяли, ама всичко. И само парчат там, те са като падъци, такива големи. Но са интересно, че са с много дълги, толкави крака. И краката им са като клечки със зъби. Сивички ли са? Сиви, да. Сигурно предполагам, че това са, нали така им казват черешарки,
и обичам черешите и вишните. Една вишна не съм ми оставил. Но това е, може би, благодаря на Бога, защото вишните могат да са вредни за мен. Може да имат, нали имат киселини там вишните и Господ е наредил тия птици да умерят всички вишни, да няма ни една. И те трябва да ядат, Господ е грижа. Те трябва да ядат, аз им се радвах, нали, чу-чу-чу-чу-чу-чу. И като видим такова нещо, пак да благодарим. Боже, благодаря ти. Ти си ги пратил да издадат вишните, защото на мене вишни не ми трябва. Интересното е, че в града чува много чороликане, което значи, че въздуха се очиства. Най-различни чороликани, а не само врабци. Най-различни птички. Е, много се казаха, че въздуха се очиства. Управата на град София не си свършила работа. Въздуха в София е много мърсен. Много е мърсен. Ама какво да направим? Какво да направим управата, за да е чист? Спира колите, да не влиза никаква кола в София и въздуха ще бъде чист. Сега ще раздават екостикери с 5 класа автомобили и най-мръсните няма да влизат. 5 класа, да ни пази Господ. Господ, ако ви го пази, ще бъдем и живи и здрави. Амин. Един в село Дивотино. Отидахме на сватба. И питаме един дядо. Дядо, на колко години си? 99. Сигурно си бил овчар. Нищо подобно. 30 години в мината. В мината съм робил там във въгнищата. Работил съм каруцар, работил съм такъв, такъв, такъв. Обаче, вика братко, той, нали християнин, братко, годините, каквото и да правиш, каквото и да ядеш, каквото и да се паниш, ако Господ не те благослови с дълголетие, няма да стане брат. Да, да. И затова аз благодаря на Бога. Амин. 30 години съм роил правил в мините. И ето ме на 99 години. Така че, благо, трябва нали, да търсим чистия въздух, да търсим да не пиеме мръсна вода, да чиста вода да пиеме, да внимаваме какво се храниме, но да благодариме на Бога за днешния, за вчерашния и за утрешния ден, ако ни го даде, ако бъде със нас. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Амин. С родовете ни. Амин. С църквата на Господ Иисус Христос на това място. Амин. В град София. Амин. В цяла България. Амин. В целия свят. Амин. От сега и до века. Амин. Господ да бъде с всички нас. Амин.